все още не знаят, че предстои да чуят най-страшните думи от устата на едно дете. Дъщеря им споделя, че освен физическо е имало и интимно посегателство. 3 март, ако не се лъжа, се е падало понеделник. Е било почивен ден и вече на последващия било първото посещение на терапевта. Преди тя да отиде, ако не се лъжа, аз разбрах за интимното посегателство и ги уведомих, когато разбрах. Тя ми каза: мамо, ти знаеш ли, че мене Герова ме целува грозно? Мамо, какво значи, викам, те целува грозно? Ще ми кажеш ли? Да ми си езика в устата. И аз предвид, че това вече, нали, го е правила. Викам, и после, нали, какво стана? Ами тя един път излезна от тоалетната с събути гащи и си показа на всички и каза: това е това е. И аз викам: пред всички деца ли? И тя вика: пред всички. И аз викам, това е много грозно поведение. Викам, не знам какво да ти кажа, нали? Така не са прави дамите, викам, така ни правят. Стоя се чудя какво да кажа, нали? Това не правят така дамите, няма да правиш, викам така. Това ясно си го спомням, че вечерта преди къпане идва такава голичка при мене и ми вика: мамо, виж каква раничка ми направи Герова. И си дърпа така нагоре и разкрива една раничка отдрасквана, нали, такава вече почти зараснала. Куричка, нали, хванала. Как тя направи тая раничка ми, така, вика, ме дращи.